Те си не мога да се завъртат там без да си дигам синия. Да. Нали съм синьо, точно не съм ми дадал. Аз няма никъде да кажа. Моето синьо. Защо си на него? Точно не трябваше да съм преди в жива. Без да знам, няма те. Така, дясна ръка черно. Не мога да се изречем. Това падна тук на червено, десен крак. Айде още на две ги без трудно. Сме за кем. Лява ръка зелен. Е, тук има едно. Къде? Е, там гънонеда, тук гънонеда и донеда. Това е само моето. Това е Бояна. Ето там. Това е заето. Там под дъжака. Значи не си стига ръката под гъба ми. Аз ти моля те. Да. Дясна ръка зелено беше, видях го. За мен ли е? Аз нямам по другия си как. Ау. Снимай така! Сериозно, аз не съм разбрал това, бе. Гей е! Мога ли побачи? Гери, дай ми ме! Гери, майката! Гери, не се си го! Дънките са ми те! Изгубих